е председателката на Съюза на българските журналисти, Снежана Тодорова. Добре дошли. Благодаря, добре заварила. Радвам се да ви видя. Аз искам да започнем нашата среща с това, което се случи миналата седмица. За първи път така ние научихме, че се основа Българо-китайски медиен център. Малко повече за тази инициатива и след това ще излъчим един кратък репортаж от самата церемония. Благодаря за този въпрос. С удоволствие ще споделя нашата идея. Това е една съвместна инициатива на Съюзът на българските журналисти и на Общо китайската асоциация на журналистите, с която ние имаме активно сътрудничество от 1987 година. Тогава бе подписано първото споразумение за сътрудничество между нашите организации. По-късно, през 2018 година, ние вече подписахме на нов документ с тях за организиране на съвместни прояви в рамките на инициативата Един пояс, един път, знаете, да, тази китайска инициатива. И сега мога да кажа, това е третото споразумение с Общо китайската асоциация на журналистите за създаване на медиен център в нашата база, Международния дом на журналистите във Варна. За нас това е една изключително важна проява на общо сътрудничество, тъй като вие знаете, че Съюзът на българските журналисти запази своите имоти през годините и разбира се, това е прекрасно, че сме ти запазили, но ние имаме нужда от сериозна инвестиция за поддръжката на имотите, за тяхното модернизиране. Много сме благодарни на Общокитайската асоциация на журналистите за това, че те пожелаха съвместно да направят. Колко членове има Китайската асоциация, знаете ли? За съжаление, не мога да кажа аз те точно. Са милиони. Ще ви кажа защо. За разлика от нашия съюз, членството при нас е индивидуално. При тях членуват колективно, т.е. всички медии, които имат, разбира се, и желание и възможност да участват в работата на Общокитайската асоциация на журналистите, са се включили. Разбира се, че те са много милионни. Вие знаете, че там малките градове са от порядъка на 2, 3 до 5 милиона и те така ги наричат, те са малки. Макар, че тук трябва веднага да кажа, че китайските партньори никога не са подценявали нашата страна заради това, че сме с по-скромни възможности и най-вече по-скромни мащаби. Кога Международният дом на журналистите във Варна ще се превърне в медиен център? Надявам се това да се случи час по-скоро. Все още конкретните дати не сме определили, защото китайската делегация, която само преди няколко дни бе тук, за първи път посети Международния дом на журналистите и видя всъщност колко много работа има на нашата голяма територия. Вие знаете, че освен тези трите дома, трите почивни станции, трите сгради, които притежава Съюза на българските журналисти, ние имаме, разбира се, страхотен парк. Обаче това е едно много желано място от всички български журналисти. Да, това е любимо място за отдих, за почивка и най-вече за творчески контакти на всички и най-вече журналисти. Заради това, че преди много години е избрано невероятно място на Златните пясъци. Да, на Златни пясъци много красиво. Вие знаете, че имаме дори обособен плаж. Плажът е държавна собственост, разбира се, но той е така обособен край нас, че го ползват главно почиващите в дома на журналистите. Нашите зрители го виждат. Това е една голяма, хубава сграда. Да. Това е сградата на Международния дом на журналистите. Е, там, на това място, ще се създаде. Това е най-високата сграда на северната част, тази част на нашето морско крайбрежие, която се вижда много отдалече и на тази сграда всъщност в нея ние ще изградим този българо-китайски медиен център. Възможност за размяна на журналистически групи, семинари, конференции, обучения, провеждане на изложби, организиране на най-различни форуми,
Хубавото е, че и нашите китайски партньори държат да запазим този многонационален характер на мястото журналистическото, на средището за журналисти. Тоест, нашите прояви са отворени и разбира се, са преди всичко за български журналисти, за журналисти от Китай, но и за журналисти от много страни, които разбира се пожелаят да участват в нашите семинари, в нашите прояви. Това надявам се да се случи час по-скоро, след като бъдат извършени съответните ремонти в сградата. Вие имахте така гости от Китай, но ще имаме още един гост. Новината е от преди броени минути. Президентът на Украйна Володимир Зеленски ще посети България по покана на нашето правителство. Все още не са уточнени подробностите по неговото пристигане в България, но вероятно тя ще се състои в четвъртък, съвсем скоро. Това го казвам просто като информация, да видим какво ще стане, но ние да продължим. Ето сега един кратък репортаж, госпожо Тодорова, от подписването на този меморандум, както вие ми казахте. В сградата на Съюза на българските журналисти в София с официална церемония беше открит българо-китайски медиен център, който се създава в морската ни столица Варна. На събитието присъстваха редица официални лица от двете страни, които изразиха радостта си от общата инициатива. Убеден съм, че създаването на българско-китайския медиен център ще донесе нови възможности за медиен обмен и сътрудничество между Китай и България, а той ще се превърне в важна платформа на двете държави за подобряване на взаимното разбиране, обмен и учене един от друг. Надявам се, че в рамките на този механизъм журналистите от двете държави могат да задълбочават взаимното разбиране и да повишават нивото на медиен обмен чрез размяна на посещения, провеждане на форуми и семинари, организиране на обучения. Надявам се също така, че медиите от двете държави ще се възползват в пълнота от своите предимства, ще изградят мост на дружбата, ще укрепят взаимното разбиране и ще се действат по-добре за общуването и обмена между двата народа и двете страни в различни области. Смятаме, че чрез медийния център, който ще бъде създаден във Варна, ние ще можем да разширим нашето двустранно сътрудничество, да осъществяваме още повече обмен между журналисти, различни изложби и други културни прояви. Знаете колко богати са нашите култури. А най-важното, изнасяме нашата дейност, ако мога така да кажа, на Североизток, в морската столица на България, Варна. Ние имаме там една прекрасна база, която през годините е любимо място за отдих и за почивка и за творчески контакти на журналистите, Международния дом на журналистите, който е собственост на Съюза на българските журналисти. И хубавото в този наш нов проект, Българо-китайски медиен център, е, че ние ще осъществяваме контакти с журналисти не само от България и Китай, а и от много други страни. След подписването на споразумението за сътрудничество между българските и китайските медии и представянето на табелата, която ще стои на сградата на общия център във Варна, беше обявен и първият съвместен проект. Дейността на проекта е с името Срещи с розите или Историята на розите. Този проект включва сътрудничество за видео и фотозаснемане. Целта на проекта е, чрез културен обмен и взаимно обучение, да се покаже красотата на розите и културната им харизма. Най-искрено приканяме и други партньори да се присъединят към Китайско-Българския медиен център и заедно с нас да поддържат обмена и взаимното обучение.
всичко свързано с историята на розопроизводството в България, всичко, което сме създали през България е създала и направила през годините и разбира се материали, които наши колеги, български журналисти, ваши и наши колеги са направили, за да може този прекрасен празник да продължи и да съществува. Това беше един репортаж, който направихме в деня на подписването. Това е хубава инициатива, но дано да продължат и с други съюзи вашите така добри намерения. Нашите намерения са и контактите с другите съюзи продължават. Това, което сме направили с Китай, да. То просто потвърждава една така традиция възходяща в нашите двустранни отношения, но както разбрахте, ние ще каним и в тези двустранни прояви участници от други страни. Така че контактите ни с други страни също продължават. В случая аз вярвам, че заедно с китайските партньори ще можем да изградим една, така да дадем нов съвременен вид на нашата база във Варна. Госпожо Тодорова, какво става с законодателните промени, които вие внесохте в българския парламент за прозрачност на собствеността на медиите? А ние в българския парламент внесохме няколко пъти, още от 2016 година, няколко предложения, те са наши законодателни инициативи за защита правата на журналистите и свободата на медиите. И там, разбира се, обръщаме особено внимание на прозрачността на собствеността на медиите, тази тема, която вълнува не само журналистите в нашата страна, но и много хора, представители на различни други професии, обществото се вълнува от тази тема, иска истината, да научи истината по този въпрос. Но ние там в нашите законодателни инициативи наблягаме и на препоръката, която Комитета на министрите към Европейския съюз беше изготвил в още 2016 година и застъпваме в нашия документ тези основни постулати, които според нас биха в много голяма степен облекчили работата на нашите журналисти, на колегите. Тук обаче искам да ви кажа, че в момента през тези няколко месеци ние говорим за обсъждаме европейския законодателен акт за свободата на медиите. Един акт, който се е изготвен от европейски институции. Всъщност в инициатор и в основата е българската евродепутатка Елена Йончева. С най-добри намерения тя подготвя този документ. Желанието си наистина той да помогне на професионалната работа на журналистите. Ние до есента на тази година, дори още по-рано, трябва да направим своите допълнения, предложения, корекции, ако има такива, защото се предполага, че на есен, през есента на 2023 година, този акт ще бъде приет и той ще стане регламент за всички журналистически организации в страните от Европейския съюз. Това е нещо изключително важно и ние бихме искали този законодателен акт да бъде преди всичко от помощ за колегите, преди всичко да бъде в тяхна подкрепа, а не да ограничи техните права, не да постави нови пречки пред тях при изпълнение на професионалните им задължения. Казвам го това, защото знаете колко медиен шум предизвикаха последните предложения на френския президент, на президента на Франция, да. Емануел Макрон, които според нас, а и не само според нас, според много журналисти в Западна Европа, ограничават свободата на журналистите, нарушават тяхното право да ползват информация, да не разгласяват кой е техният информатор и много-много различни други ограничения. Да не ходим чак до Франция. Тези дни имахме подобен случай в България, в Министерството на финансите. И доколкото знам предварителния разговор, вие ми казахте, че сте получили много сигнали в СБЖ по този повод. Точно така. Много сигнали обаждат се непрекъснато колеги журналисти, възмутени от това, че нашето Министерство на финансите прави и въвежда едни ограничителни
санкции за колеги журналисти, които отразяват техните събития, отразяват пресконференции, което за нас е недопустимо. Само акредитирани представители на медиите беше допълнено. Само акредитирани представители. И то представители, хора, които се занимават само които с финансови да, въпроси. Вие сам разбирате, че имаме много по-малки медии, които да. Нямат тази възможност да правят такова разделение. И не е възможно от сега да се каже, еди кой си ще отразява и друг няма да отразява. Как така? Това е политика на медията. Медията има право да определи кой да отразява. И когато говорим повече от 30 години за достъп до информацията, когато има цяла една програма достъп до информацията, да се въвежда това ограничение. За да отиде човек там, медията трябва да представи в Министерството документ, че има такава икономическа рубрика. Точно, икономическа рубрика и човека да е икономически подгод, да пише по тези въпроси. Да, може би ще събират публикации, за да допуснат акредитацията. Това е недопустимо. Смятам, че това нещо, значено, ще усложни работата на журналистите, а най-важното а няма да може... А това не може ли да се приеме за дискриминация? Разбира се, че е дискриминация спрямо колегите, които отразяват тази тема, спрямо тези, които искат да отидат и по незнайни причини ще се каже, ама не, вие не отразявате финансовите въпроси, нямате право да участвате. Обаче, кога това не е ли навлизане в... вътрешните работи на медиите. На редакцията, да. Разбира се. Кой какво отразява, как го разбира отразява се. И защо. Разбира се. А и всяко едно ръководство на медията е в правото си за една пресконференция да изпрати едно лице, за друга друго. Как така ще ограничават защото само кой? Защото някой път ходят хора, които дословно само записват това, което е там, после се правят анализи разбира и коментари. Разбира се. Да. Разбира се. И защо трябва да имате, защо да се въвеждат тези ограничения? 30 години след демократичния преход, да го кажем така. Това е наистина необяснимо. Това е опит да се въведе цензура. И както казвам аз в това свое становище в случая с тези ограничения, би трябвало да си направят извод, че всеки, който се опитва да воюва с медиите, губи тази битка. Така е, но ето опитват се сега, наскоро се запознах с предложения за центрове, които да следят за дезинформация в медиите. Това е... А кое е информация, кое е дезинформация? Не мога всъщност да ви кажа аз. И тези това хора, е... да. И кой ще каже, нали, че точно това е вярната информация, другата е дезинформация. Това са едни много сложни въпроси. Вие знаете, че да. Отдавна и Съюза на българските журналисти участва в така... битката за чистотата на медиите, срещу фалшивите новини, да има истина в медиите. Ние знаем с вас, че първи закон журналистиката е истината, истината и само истината. Но понякога под формата на някои така истински съобщения се дават информации, които са много далече, които са манипулативни, които са пропагандни. А това е много, много различно от истината. Много от нашите зрители не знаят, че правителства в Европейския съюз искат да узаконят шпионирането, ако мога така да се изразя, на журналисти. Това беше и голямата дискусия, която бе предизвикана от предложенията на френския президент. Да. Абсолютно недопустимо. До такава степен не очаквах, че политици, и то от ранга на политици в западните страни, толкова много се страхуват от журналистите, от истината, която журналистите съобщават. Как ще се борим? Какво ще правим? Разбира се, че ще се борим. Ние няма да престанем да защитаваме правата на журналистите. Ние не искаме нищо повече от това. Журналистът да може спокойно да изпълнява своите професионални задължения. Защото знаем, че всъщност журналистът работи в интерес на обществото. Така е, но да се надяваме, че няма да се случи това. Да се надяваме, че ще успеем в нашата борба за повече свобода и повече професионализъм в работата на колегите. Надявам се, че ще успеем, че все пак политиците ще се вслушат в гласа на разума. Да кажем още няколко думи за инициативите, които предстоят лятото, есента, защото сега са така периодите на ваканции, да кажем, не на отпуски.
Да, наближават отпускарския период, но все още при нас имаме оживено лято. Предстои в момента, дори в момента аз трябваше да бъда на едно заседание, ще отида за закъснение веднага след предаването, след участието ми в вашето предаване. Подготвяме вече 1 ноември. Знаете, че българските журналисти честват и смятат, считат за свой професионален празник два дни, 24 май и 1 ноември, деня на народните будители. По традиция на 1 ноември ние връчваме годишни журналистически награди, ние Съюзът на българските журналисти. Да. Тази година съвместно с факултета по журналистика имаме желание да организираме възпоменателна среща, творческа вечер в памет на тримата големи в журналистиката, преподаватели, професори в факултета по журналистика на Софийския университет. Да. Професор Георги Буршуков, професор Дафин Тодоров и професор Филип Панайотов. Ще бъде отбелязано 120 годишнината от рождението на Георги Буршуков, 100 годишнината от рождението на Дафин Тодоров и 90 години от рождението на професор Филип Панайотов. Ами, аз да искам да ви пожелая едно хубаво, щастливо, весело лято. Благодаря. И да се видиме, може би, до края на юли още веднъж, за да поговорим малко и за предстоящите инициативи през есента. Да. Благодаря ви за днешното гостуване. Беше ми много приятно. И сега е време за реклама.